Phase 1. Здравейте, уважаеми приятели на мини футбола. Имам удоволствието да ви представя първи епизод на подкаста, който ще ви информира за всичко интересно около мини футбола в Пазарджик и не само в Пазарджик, цялата област, както и цяла България, разбира се. Първо да благодаря на нашите любезни домакини Relax Arena, които ни предоставиха мястото, където ще се излъчва този подкаст. Знаете, Relax Arena приема мачове от първенството на Българска асоциация мини футбол в Пазарджик. Имам удоволствие да ви представя първия мой гост, Илко Петаков от отбора на мини футболен клуб Костандово. Здравей, Илко. Здравей. Ще си говорим на ти. На ти, разбира се. Повече от 3 години. Да, благодаря ти за това, че прие поканата да участваш. Първо искам да кажа, нито аз съм някакъв журналист, специалист. Идеята е да информираме, да направим нещо интересно за отборите. Всеки отбор ще има възможността да дойде тук със свой представител, да разкаже за това как се развива неговия отбор. Тоест, искаме да водим диалог с всички, за да бъде интересно на вас и да разчупиме малко нещата, да тръгнат в по-добра посока, т.е. да не организираме само просто един футболен матч с два отбора, съдия и футболна топка терен и да се почувствате, как да кажа, като истински звезди. Това е нашата цел, да изпитвате пълно удовлетворение от мини футболния процес като цяло. Илко, моят първи въпрос към тебе е естествено да се представиш и да кажеш, тренирал ли си футбол голям терен и как възникна твоята любов към мини футболната игра като цяло? Да, първо да кажа хората, които не ме познават. Илко Петаков съм от МФК Костандово. Радвам се, че съм твой първи гост. Надявам се да поженеш някакъв успех и да успеем да популяризираме футбола, мини футбола не само в Пазарджик, в цяла България, тъй като в последните години виждаме, че нивото в последните години доста се вдига. Към въпроса. Запалих се по футбола, съм бил 9-10 годишен в махалата, като всеки един нормален, като всеки едно нормално дете. Започнах след това на по-късен етап в училище, чрез учители, чрез приятели, познати, започнахме всеки ден играем. На по-късен етап започнах да тренирам в отбора на Левски Ракитово на голям терен. Изкарах там около 1-2 години. След това в юношеските си години имам 1 година там. След това отидох в отбора на Чепинец. 3 години имам при тях като юноша. Не успях да се реализирам в мъжкия футбол, дори и на аматьорско ниво. Но имах около година прекъсване. След това имам престой в отбора на Атлетик Мокрище, Тракия Мирянци и сега отново се върна в отбора на Левски Ракитово и за момента съм там. Професионалният футбол загуби Илко Петаков, но пък мини футбол спечели в твое лице. Надявам се, че е така. Все още сме в ранна фаза. Може и да е загубил, но явно до тук ми стигат качествата. Как възникна любовта ти към мини футболната игра и по-скоро към организирания мини футбол? Знаем, че ти спомена от най-ранна детска възраст играеш футбол. Всички сме играли по площадки, училища, махали, квартали, така нататък, но организирания мини футбол вече е съвсем друго нещо, съвсем друго ниво. Абсолютно. След като разбрахме за лигата, благодарение на момчета от Велинград, Атлетик Велинград, моят бивш отбор, искам да им благодаря много на тях и най-вече на Веско Чапов, благодарение на него разбрахме за лигата. И видяхме, че сме много далеч от това, което мислиме, че е мини футбол. Научихме доста нови неща, най-вече това, че трябва да ползваме вратара. Това, ако ми го беше казал някой преди 3-4 години, това изобщо беше изключено в материята. Много неща има, които бяхме невежи, сега се учим в движение. Млад отбор сме, имаме много млади момчета и за сега мисля, че старта е доста добър. Ти спомена на Атлетик Велинград, с този отбор ти игра няколко сезона, 3 или 4, ако не се лъжа. 3,5, да. Да, играхте дори на републикански турнири, постигнахте така добри резултати.
отбора. Самия Атлетик Велинград постигна някакво развитие, нали, за Атлетик специално ще си говорим по-подробно, когато дойде техен представител, може би Чапето, Веселин Чапов или Пуерта, или който иска, естествено. Да, им благодаря за всичко. Но пък нали, трябва да споменем този твой престой в Атлетик, който мисля, че беше успешен. И на тебе ти даде този опит, който ти прилагаш в момента на баските от Костандово, както нарече това отбор. Да, баски сме, тъй като гледаме да разчитаме само на момчета абсолютно от Костандово. Колкото до Атлетик, наистина, отборът тръгна трудно, като за първа година беше доста трудно. Спечелихме квоти за националните турнири, надградихме. Първите 2 години беше трудно. На третата година записахме първа победа, която ни се отрази доста добре и последното участие на Лига България излезнахме от групите, което си беше сериозно постижение за нас. Така е, заслужава се да го отбележим. Разкажи сега малко повече за мини-футболен клуб Костандово. Как възникна идеята да организираш този отбор, доколкото знам, ти си човека-двигател в този отбор, менажирайки го, селектирайки го и така нататък. Всъщност трябва да се върна преди година и половина, година и малко. Реших, че трябва и Костандово да го има на картата. Толкова години играем по селски турнири, имаме 2-3 турнира и не са ни достатъчни. Лигата е нещо сериозно, сериозна организация и реших, че трябва да се вдигнем и да ни има нас на картата. Смея да твърда, че вие сте хита, поне по мое мнение на този сезон, успяхте да се класирате в финалната четворка, въпреки силната конкуренция в лицето на останалите отбори. Поне аз така смятам, че тази година първенството е най-интересното, откакто сме започнали 7-ми сезон вече. Безспорно, даже отбора постигна повече от целите, които си беше поставил, тъй като смея да твърда, отборите на Хайнекен, Форест, Warriors, те са доказани имена не само в градска футболна лига Пазарджик, но и в цяла България. И се надявахме, ако може да свършим след появата на Infinite Energy, четвърто место за нас беше мираж. И бяхме се задоволили с 5-то място, но всички отбори играха фейрплей, за което искам да ги поздравя и се стигна така, че влезахме в четворката. Аз гарантирам, че в първенството на Пазарджик се играе фейрплей и това съм го споделял с много колеги от цяла България, които се занимават с мини-футбол, че тази лига не защото аз съм в организационния екип, просто защото наистина така една от най-коректните, най-спортменската, отборите играят фейрплей, уважават се футболистите помежду си. Може би това е постигнато още в тренировъчния процес в най-ранна детска възраст в школите в Пазарджик и областта. Така поне аз предполагам. Така че за това мога само аз да се гордея като организатор. Понеже това, което съм виждал по други първенства, нали, няма да се пускаме подробности. Целта е да говорим за нашето първенство. Смея да твърда, че вие сте хита на този сезон. Разкажи малко повече за другите момчета в отбора. Другите момчета, аз както исках да почна, още миналата година направихме сметка с абсолютно други момчета. Да стартираме, но станаха едни спорове. Може би аз щях да съм само фиктивно от човека, който щеше да дирижира нещата документално. А сега, може би за мой късмет, аз съм човека, който дърпа конците с абсолютно нови хора. Продължих с Атлетик. По-точно стана така, че мислехме да направим сбирка, да се разбереме, да уточним името на отбора, цветове на екипи, разни неща, кой ще бъде в отбора. И се стана така, че накрая останахме само аз и Слави, който е тук. И му казах: Слави, няма какво да направим. Оставаме кой както е. Върнах се в Атлетик, благодаря им отново за това, че ме приеха, но отвътре нещо си ме чепкаше, че Костандово трябва да има отбор. И на един турнир тук, коледен в Пазарджик, с Слави и Мариан, решихме, че живи здрави, 2025-та есента трябва да имаме отбор. Постъпих колегиално към Атлетик, довърших си сезона с тях, исках да мине националния турнир и след това да им кажа, че съм решил, за да не създавам смут в техния отбор преди края на сезона.
И до тук добре. Дойде време за събиране на отбора, но има един проблем. На местна основа ние си имаме два отбора, които си имаме закачка, така да се каже. И от двата отбора аз трябва да ги разделя. Трябва да избера 5 от тук, 5 от тук. И естествено ще има сърдити. И какво трябва да правя? Слави и Мариан ме подкрепиха. Решаваме, сядаме, избираме. Имаше сърдити, имаше конфронтации. Има и втори отбор, който може би се породи благодарение на нас. И се радвам, че са тук, защото има желание и най-важното е, че за тяхното име също седи името на Костандово. Поздрави за Парадайс Костандово. Да, поздрави за Парадайс Костандово. Нямам нищо лошо към тях, те също съм сигурен, че нямат. И даже на дербито, което направихме... Ма си ги бихте доста сериозно. Че ги бихме ги, но радвам се, че нямаше нито конфронтации. Доста леко мина матча. Аз даже съм изненадан. Стиснахме си ръцете след матча. Радвам се за тях. Просто не може всички да сме заедно. Конкретно в този матч имахте доста спортен шанс, така че може би те ще търсят реванш в следващия матч срещу вас. Надявам се да се задържат. Виждам, че те имат кадрови проблеми. Те не са като нас, баски, да разчитат само на момчета от Костандово, но нека да са тук. Радвам се, че са тук. Нека разчитат и на момчета от Велинград и от местните. Разбира се. Всеки отбор решава как да се прави селекцията, за да постига своите успехи. Точно така. Аз малко ще провокирам. Ти спомена вратарския пост в отбора на мини-футболен клуб Костандово. Така, предварителни разговори с тебе казваш, че е доста проблемен. За нашите зрители да кажа, че ти в момента пазиш вратата, но това не е твоята титулярна позиция. Имате ли проблеми с вратарския пост в отбора? Имаме доста голям проблем. Мариан, на когото много разчитаме, 2-3 седмици точно преди да стартира лигата, отново получи контузия, която е доста сериозна в коляното. Втория вратар в последния момент ми избяга в Парадайс. Тук усещам трансферна сага. Да, интересно е, да. Интересно е. Третия вратар, момчето е задължено, ученик е. И преди първия матч имахме доста проблеми точно пак отново срещу Хайнекен ни предстоеше първия матч. И това с баските, мислех за вратаря да не важи. Потърсих две момчета от Велинград, двамата бивши вратари на Атлетик, момчетата контузени. Шестия човек, момчето в последния момент го хващам, парадоксално обещал на жена му да ходят на ресторант, а човека семейството на първо място. Жената, щом решава така, няма начин. И седмия избор е до тебе. И мисля, че с каквото мога помагам. Казал съм на момчетата, че не съм вратар, но имам някакъв опит на тази позиция. Старая се. Отваряме една скоба, ти не си школован вратар, но пък играеш като полови футболист. Това помага ли ти, налагайки тази тенденция на вратарите да играят по-често с топката, да изнасят топката до центъра, дори да шутират към вратата, така че това пък може би ти помага в това отношение, да играеш по-спокойно по този начин? До някъде ми помага, да, аз по-спокоен съм, но аз споделих и на момчета от отбора, че като сложа ръкавиците и сякаш краката ми стават на вратар. Нямам вече тази сигурност. Тази увереност, защото знаеш, че за тебе няма кой да поправи една евентуална грешка. Няма кой да поправи грешката. Плюс това без вратар губиме мене като човек в защита, още един човек губиме. Ще отворим и тази тема. Имаме проблем в защита. Говорим за вратарския пост в вашия отбор, но пък задължително трябва да споменем, че голмайстора в момента в лигата също е от вашия отбор. Да, Мустафа води листата на голмайсторите и не само, като цяло отбора е първи по отбелязани голове. Това видях. Най-резултатно нападение, да. Най-резултатният отбор сме. Бележим доста, но ни играе лоша шега. Хубаво да играем атакуваш футбол, но искаме да печелим и нещо. Както са го казали, защита печели трофеи. Да ти попитам, всички знаем, че финансирането в спорта и особено в мини-футбола като един нов млад спорт е много трудно. Как успявате да
финансирате вашия отбор, пътувате за всеки матч колко? Около 60 км може би отиване връщане. 80-40. Да, благодаря ти за 80 км, да. че ме поправи. Плащате се таксите, участвате по турнири. Успявате ли да намирате хора, които да ви помагат? На този етап няма хора, които да ни помагат. Всичко се поема абсолютно от нас, за което съм много благодарен на момчетата. Дават си парите, финансите, времето най-вече, защото всички имат семейства, родители. Имаме 3, които все още са непълнолетни. Вие сте най-младия отбор. Да, мисля, че сме най-младия отбор. И благодаря за това, защото всеки един матч е разход. И време най-вече. Казал съм им, че те трябва да взимат отношение в отбора. Да имат думата. Точно заради това. Защото си дават парите и времето. Казах им, отбора не е мой, момчета. Ако отбора е мой, той ще се казва Илко Петаков и аз ще давам парите. Всички даваме парите, отбора е на всички, отбора е на Костандово. Важното е Костандово да върви напред. Тук е момента да направя един призив към бизнеса в Костандово, в областта или в град Пазарджик. Ако искате да помогнете на отбора на Мини футболен клуб Костандово, може да се свържете с Илко Петаков. Засегнахме това, че много трудно е финансирането на един отбор, за да участва редовно в шампионати, първенства, така че който иска да се отзове. Предполагам е добре дошъл при вас. Друго, ако мога да кажа, извинявай, че да, разбира се, заповядай. По принцип, сам имаме нужда от екипи, но на този етап екипа не е най-важното нещо. И аз им го казах и на тях, но все пак искам да сме по-представителни, да приличаме на отбор. Това е важно. Сами сме си поели една част от екипите, но все пак намерих човек, който една бетинг компания, точно за 2 минути се разбрахме, за което съм много благодарен на човека. Има забавяне, но се разбрахме буквално за 2 минути, даже 2 минути са много. Разбрах го след едно тежко поемане на въздух по телефона, че този човек ще ми свърши работа. Колкото до местния бизнес, там е малко трудно. Хората с възможности, така да ги наречеме, са малко скептично настроени към спорта, цяло и към футбола. И затова не съм сядал с никой да говоря, тъй като не искам да ставам задължен на никой. Ако един човек е решил, че може да ни помогне, той сам ще ни намери и няма да търси някакви блага за това или да ми каже после, хей, ти помниш ли, аз ти помогнах, сега е твой ред. Само, че искам да кажа, че минифутбол набира скорост и това е идеална възможност за който иска да рекламира и да популяризира своята дейност, бизнес и така нататък, да подпомага един отбор, защото след малко ще питам докъде се простират вашите амбиции и чрез вашето участие, евентуални ваши успехи, могат хората, евентуално, които подпомагат вашия отбор, да се направят реклама, което за тях може да бъде голям плюс. Споменахме 4-то място, докъде се простират все пак вашите амбиции в първенството, имайки предвид неговото развитие и конкуренцията в лицето на другите отбори. За да стигнем до 4-ката и да сме близо до първите 3 отбора, надяваме се да стигнем до медали. Това е... Със сигурност, след като си на 4-то място в момента. Така ли? Аз не знаех. Предполагам, ще играете Вие сте влизати като 4-ти, предполагам, естествено ще се борите да... Бориме се. Спечелите медали. Изоставаме малко в точките, но има шанс. Има шанс. Естествено, надяваме се на 3 победи. Всеки е дошъл за това. Разбира се, никой не идва. Всеки играе за победа. Как виждаш конкуренцията? Другите отбори по 1-2 изречения, предполагам, добре ги познаваш. Познавам ги абсолютно. Конкуренцията е жестока. Отбора на Хайнекен, какво да кажем, лидер, Влади Гаджев, знаем кой е, Иван Янчев, футболисти, които Стоян Иванов, близнаците. Предстои ви матч след малко срещу тях. Да, предстои ни матч срещу тях. Отбор, който може да бие всеки.
Той не е удачен отбор, който готов е за шампион, поред мен, още тази година. Предстои да разберем. Вие обаче може да ги спънете след малко. Ами, надяваме се. Затова сме дошли. Да. Интересното ти първа предстои. Другите два отбора, втори мисля, че Infinite Energy в момента, да. Ами да, нов, сформиран отбор, набързо, доколкото разбрах, с много опитни играчи. Йордан Василев, доколкото знам, той е човека, който дирижира нещата. За съжаление, загубихме от тях в редовния сезон. И на трите отбора имаме да връщаме. Ами, идеален момент за реванш. Да, абсолютно. Golden State Warriors. Доказан. Мисля, че четвъртфинал играха последния сезон на Шампионска лига. Четвъртфинал миналата година, осмина финал. Едни дуспи ги деляха от полуфинал Warriors. Така, че на секунди бяха да продължат директно. Точно така, в последната минута Саяна успя да реализира и да изравни. Докараха мача до дуспи, които Warriors загубиха. Споменахме републикански турнири. Мислите ли да участвате, ако спечелите право? Ами, честно казвам, за това сме дошли. Искаме, абсолютно. Републиканските турнири са нещо уникално. Хода за четвърти път с отбора на Атлетик. Там е истинската емоция. Така е. Момчета, които не знаят, ти може би си им разказал, идеално съчетание на турнир мини-футбол, море, почивка, приятели, семейство, вълнения, емоции, тръпка. Изобщо страхотно преживяване за тези, които участват. Тръпка, за която остава за цял живот. Въпреки че съм бил 4 пъти, още 40 да съм, няма да откажа. От вас зависи да се класирате, да спечелите право на участие. Освен на първенството в Пазарджик, ще се опитаме да направим турнир в Костандол, който също или във Велинград, поне в един от двата. Сме близо. Който евентуално може да даде квота за Лига България, Лига конференции. Предстоят разговори с ръководството на Българска асоциация мини футбол. Надявам се се случи. Искам да кажа, че вратата за отборите, които искат да се развиват и да участват, винаги е отворена и шансове винаги има да се класират на подобни турнири. Предстои след около 10 дена турнир в Пазарджик, Тракия къп. Смятате ли да участвате? На този етап мисля да не се включваме. Имаме организационни проблеми. Да. Хубав е турнира. Виждам доста силни отбори, не само тук. Се записали Хармани, доколкото видях. Да, има интерес от други градове. От Пловдив ще има отбори. Няма да издавам разговорите и поканите, които са пратени към други отбори. Имаш правото да запазиш. Не, защото то не е тайна, просто дали ще се случи да се запишат. Не е нужно да говорим за неща, които евентуално може да се случат или да не се случат. Да. Така че това ще го оставим за следващата седмица, когато ще бъде турнира. Също. На този етап съм категоричен че може би няма да участваме. Да. За огромно съжаление, така се развиха нещата. Естествено, вие си преценявате и докъде имате желание и дали имате сили в момента и в конкретната дата селекция, за да се противопоставите на другите отбори. Така че турнири ще има много и ще имате други възможности, шансове да играете. Аз съм обещал, че правя всичко възможно да се случват нещата тук в Пазарджик и цялата област. Така че тепърва ще ви предстоят още изяви. Нека се върнем малко към големия футбол, обаче. Болна тема за всички националния отбор на България. Твоето мнение какво е? Говорим за истинския, реалния големия футбол. Моето мнение е, че нещата са изтървани от доста години. И трябва да се работи с децата. Децата са бъдещето. Но политиката във футбола не е вярна. Налагат доста чужденци и това не дава възможност на децата. Оптимист ли си за бъдещето на националния отбор? По-младите не помнят участие на нашия отбор на европейско, на световно? Аз също не помня. Значи и те си от по-младите. Аз съм от по-младите. Аз почнах точно след европейското. Някъде съм почнал да гледам футбол. Бил съм на 9-10 години.
И също не помня. Гледал съм, естествено, гледал с 94-та, ако човек не е гледал това нещо, Да. просто няма Пожелавам на теб и на тези, които не са гледали на живо националния отбор. скоро да се случи. Скоро да се случи, да изпитат тези емоции, които по-възрастници като мене успяха да видят това нещо по телевизията на живо. Следиш ли националния отбор по мини-футбол? Скоро не съм. Скоро не съм ги гледал, но за успехите знам. Най-вече за трето място на европейското 22 ли беше? Да, в Мисля, че Кошице, точно Кошице. така, да. И бях изненадан, че имаме толкова добър национален отбор по мини-футбол. Защото преди не следях мини-футбола и гордея се с тях. Естествено, че се гордея. Даже имаме човек, Спас Точно така, Милушев, да. който постигна този успех там с отбора. Точно Тодор така. Малинов мисля, че е участвал също. Капитан, Подвизава се, мисля, че на част от пазарджишките турнири се подвизава Да, тук. той е много активен, капитан и вратар на националния отбор. Успях да с Атлетик, успях също така да играя срещу част от тях на Шампионска лига на България. Точно Николай така. Каров също, Точно така, да. другия вратар, който в момента е национален вратар. На световното също ги подкрепях в Баку, мисля, че беше, ако не се бъркам. Точно така, да. И надявам се, скоро време има за титла май. Дали европейска, дали световна. Ами, поне аз това, което знам и съм наблюдавал последно време, има подмладяване в националния отбор, така че аз съм оптимист и успехите те първа предстоят и бъдещето е пред този национален отбор. Да, но все пак виждам, че доста състезатели над 30-35 години са лидери, който това го няма в големия футбол. Забеляза го Любо Генчев, мисля, че стана най-добър футболист в България на Точно така, 36-7 години, ако Да. не се бъркам. Да. Така че мини футбола иска си доста опит за него. Да се върнем пак в нашата действителност в Пазарджик. Споменахме нашето първенство. Седми сезон организираме с всичките хубави, лоши неща, проблеми, недостатъци, положителни моменти. Твоето мнение какво е за лигата? Имаш ли някакви препоръки, които ти можеш да кажеш по отношение на това да подобрим нещата и да се развиват целият процес да върви гладко и да се развива все по-добре и по-добре? Мисля, че на този етап организацията е на доста добро ниво. За снимането на мачовете, смарт кика, в който също мога да следим на живо, удари, голове, вратарски спасявания и така нататък. Релакс Арена представя доста добри условия. Какво мога да препоръчам и на повече отбори и на повече футболисти да се запишат и да участват? Да се надяваме, че ще дойдат още отбори, правейки по-добра организация, и това е целта, да популяризираме все повече и повече мини-футбола, да предизвикаме все повече интерес. Най-вече у младите да ги изкараме от компютърните зали, да спортуват, дали ще е мини-футбол, дали ще е нещо друго, но мини-футбол като част от една спортна общност. Най-вече нашия спорт. Естествено влиза в това число. Съдийския проблем, така да го нарека, една-две думи, коментираш ли съдийството, как виждаш съдийството, понеже това е една от най-коментираните теми и аз няма как да не те питам, ще питам всеки един как намира съдийството в нашата лига. Нормално, всички сме хора, имали сме претенции към съдята, към съдиите, като цяло нормално, като всеки един отбор. Щом ние сме тука и съдята е тука, значи всички сме на едно ниво. И ние бъркаме, и той бърка. Нормално, винаги може да има ощетени, но това е. Не мога да... Иван Кобаков е доказан съдия. Да, той свири на много високо ниво републикански турнири и аз смятам, както за него, така и за всички останали съдии, че свирят, ръководят мачовете по съвест. Никой съдия няма да си развали мача, да
компенсира, да се затваря очите за някакви ситуации. Това е мое мнение, защото всеки иска матча да му върви гладко, особено на такова ниво. Знаете, грешки в съдийството виждаме на най-високо световно ниво, така че това искам да кажа за отборите, които съм чувал през годините коментари, че не искат да идват да играят заради съдии. Нали, затова ще засягаме всеки път тази тема. В някои от нашите следващи издания ще поканим и Иван Кобаков също да вземе отношение по целия мини-футболен процес, така че ще чуем и неговите думи, неговото мнение. Да, аз видях, той започна да трупа опит и вече в италианското първенство. Вчера нека да го поздравим. Да го поздравим наистина. Признавам се, не успях да гледам поради ангажименти, но ще си го върна да го гледам и това не му е първо участие. Да, знам. Точно това казвам, че доста опит започва да натрупва. Да, той като един истински фен на италианския футбол напълно заслужава да е там, защото неговото мнение е винаги компетентно и много хора могат да научат много за италианския футбол от него. А ти на кой отбор си привърженик? Съм привърженик на Барселона и да подчертая не заради Лео Меси, а заради Роналдиньо, тъй като започна да гледам футбол. Той беше човека, който ме грабна. Той е моя идол. Човека магиосник. За мен човека е магиосник и ако ме питат, това е човек. Аз ще върна малко по-назад, конкретно за отбора на Барселона. Може би не помниш изявите на Христо Стоичков. Няма как да не го споменем, щом стане въпрос за Барселона. Да, най-добрият български футболист. Не съм успял да го гледам. Не съм бил роден, след това съм бил малък при втория му престой. Въпреки че съм от синия отбор, не мога да се крива душата и да кажа, че той е най-добрият български футболист. Не случайно е печелил златната топка. Син отбор, червен отбор, тук малко няма да се разберем, но важно е любовта към футбол, която обединява и сини, червени и всякакви други цветове. Да. Така че това е водещото в нашия спорт, в футбола като цяло. Аз ти благодаря за това участие. Може ли последни думи? Разбира се, да, заповядай. Също така подкрепа към Боби Михайлов, към Любо Пенев, доста тежки заболявания. И Петър Хупчев също. Петър Хупчев, да. Извинявай, точно така. Да. Виждаме живота колко е несправедлив, какъвто и да си, когато се разболееш, нищо друго не мога да помогне. Стискам палци да са здрави, а на хората, които ще ни гледат, може да им пожелая весели празници, тъй като вече сме декември и весела нова година. Здраве, успех, а на нашия отбор мога да пожелая вече някоя купичка. Млад отбор сме. От вас зависи. Или някоя титла. Да. И най-вече участие на някои от трите турнира на Слънчев бряг. Искам да ти благодаря за това участие. Надявам се да ви се хареса този подкаст. Естествено предстоят и следващи епизоди, както споменах, с представители от всеки един отбор. Очаквам вашите мнения, препоръки, за да подобриме както подкаста, така и целият мини-футболен процес, който се случва тук. Така иначе всички ще имате възможност да участвате, да вземете думата, както се казва. Оставам те да се подготвяш за матча. Предстои ви среща срещу Хайникен. Желая ви успех, естествено, без контузии. Благодаря ти. Благодаря много за всичко и да се надяваме. Интервюто малко по-напрегнато, може би ще от матча, но като за първо, мисля, че е добре. Както споменах, нито аз съм някакъв специалист журналист, нито пък футболът тук е професионален, футбол е на високо ниво. Подкаста дали ще стане на високо ниво, първо ще разберем. Благодаря ви за вниманието, приятна вечер ви желая.